Избрани, тази неделя е тих момент на разкриване. Онова, което се е опитвало да те спира, може да стане по-лесно разпознаваемо и твоето мълчание ще ти помогне да го видиш, без да му даваш повече сила. Може да си усещал стягане в гърдите, когато определени хора говорят, сякаш тялото ти разбира заплаха, която умът ти се е опитвал да оправдае. Може да си се чудил защо всеки опит да вървиш напред сякаш събужда съпротива, забавяне, объркване или вина. Но напрежението не винаги е доказателство, че се проваляш. Понякога то разкрива онова, което се е зависело от твоя страх. Тази неделя не бързай да се защитаваш срещу всяко обвинение или да обясняваш всяка промяна в сърцето си. Остани тих достатъчно дълго, за да забележиш кой става неспокоен, когато спреш да отговаряш. Човекът, който се възползва от объркването ти, може да нарече мълчанието ти гордост, дистанция или непослушание, но не си длъжен да предаваш мира си, за да докажеш любовта си. Има разлика между това да бъдеш скрит от Бога и да бъдеш задържан от някой, който се страхува от твоята свобода. Ако си усещал, че един сезон се повтаря, без да разбираш защо, The Call of the Chosen, a 30-day journey може да ти помогне да назовеш онова, което преживяваш, да отделиш чакането от изоставянето и да разпознаеш верен, следващ ход без паника. За да достъпиш електронната книга, отиди сега в горната част на коментарите и кликни върху връзката в закрепения коментар. Сега отново усети стаята около себе си и нека мълчанието стане място, където истината може да диша. Не трябва да обявяваш всяко откровение, преди то да е завършило оформянето си. Тази неделя не се представя като гаранция, че всяка скрита мотивация ще бъде публично разкрита или че всеки конфликт ще се разреши по график. Това е молитвен маркер, момент да изследваш какво е хранило вниманието ти и какво е защитавал страхът ти. Когато някой иска да те държи малък, рядко започва с думите «Искам да огранича живота ти». Внимание, трябва да се подготвиш. Сега, подготвих ексклузивен материал за тези, които чувстват, че са избрани за нещо по-голямо, но живеят заобиколени от шум, разсейвания и умствено претоварване. Това е 30-дневно пътешествие, което ще преобрази живота ти. Ръководен път, за да защитиш ума си и да се подготвиш за това, което идва, с ежедневни практики за фокус, граници и дисциплина. Спри да преговаряш с шума. Научи се да разпознаваш разсейванията преди да те контролират и укрепи ума си. Достъпно и в потапяща аудиоверсия. Над 10 000 читатели вече преобразиха живота си чрез 30-дневното пътешествие. Хиляди хора вече започнаха тази трансформация. Хора като теб, които бяха уморени да живеят в мъгла. Обикновени хора, които решиха да спрат, да приемат менталния хаос. Възползвай се от тази оферта с ограничено време само този месец. Достъп и линка си точно отдолу в горната част на коментарите. Те могат да използват загриженост, познатост, религиозен език, стари спомени или тънко разочарование. Може да те напомнят кой си бил, когато започваш да действаш като онзи, в който се превръщаш. Може да излезеш от разговор, чувствайки се виновен за това, че имаш граници, объркан за това, че искаш яснота, или засрамен, че вече не се вписваш в отредената ти роля. Това чувство заслужава разсъдителност, а не незабавно осъждане. Мълчанието не означава пасивност. Мълчанието може да означава отказ да позволиш на друг човек да напише първия черновик на твоя отговор. В тишината започваш да чуваш разликата между убеждение и манипулация, между мъдрост и сплашване, между предупреждение, което те защитава, и глас, който печели от твоето колебание. Има моменти, когато най-ясният отговор не е по-остър аргумент, а по-бавна реакция. Не трябва да печелиш всяка размяна, която е проектирана да те изтощи. Не трябва да коригираш всяко фалшиво впечатление, създадено от хора, ангажирани да те разбират погрешно.
Ако характерът ти е известен само когато постоянно го защитаваш, тогава може да живееш под тежест, която никога не ти е била възложена. Небесата не се нуждаят от теб да изпълняваш паника, за да докажеш, че си сериозен. Можеш да говориш, когато речта служи на истината, и можеш да останеш тих, когато речта би осигурила само повече материал за объркване. Това не е за това да станеш студен. Това е за това да позволиш на вътрешния си живот да спре да бъде отворена врата за всяко тревожно изискване. Забележи какво се случва, когато забавиш отговора си. Забележи дали мирът се връща, дали мислите ти стават по-ясни и дали спешността все още се чувства свята, след като емоционалната топлина е преминала. Човекът, който иска контрол, често се нуждае от незабавен достъп до емоциите ти. Мъдростта може да чака, може вече да виждаш обикновени признаци. Познат разговор те изтощава, преди дори да започне. Определена покана събужда ужас вместо благодарност. Продължаваш да получаваш един и същи вид натиск чрез различни хора, сякаш едно послание се опитва да те върне в стара позиция. В същото време малки моменти на яснота са започнали да се появяват. Изречение в писанието, внезапно разбиране по време на молитва, тих отказ в духа ти или простото осъзнаване, че ти е позволено да спреш да се обясняваш. Тези признаци не са автоматично доказателство за духовен заговор. Те са покани да обърнеш внимание. Заглавието казва, че тази неделя разкрива кой иска да те спре, но разкриването може първо да се случи вътре в теб, където разпознаваш споразуменията, които си сключил с страха. Може да откриеш, че най-силното ограничение не е изискването на друг човек, а вярата ти, че мирът трябва да бъде купен чрез постоянна наличност. Бог може да ти покаже какво се случва, без да те превръща в подозрителен човек. Разсъдителността вижда ясно, без да става жестока. Помисли за Йосиф в обикновените години преди публичното му възстановяване. Той беше неразбран от братята си, отнесен далеч от онова, което познаваше, и поставен в живот, който не избра. Но в дома на Потифар и по-късно в затвора той не позволи предателството да стане неговата идентичност. Той се научи как да остава верен, без да има контрол върху стаята, графика или мненията около него. Твоето сегашно мълчание може да се чувства по-малко драматично от историята на Йосиф, но вътрешното решение е свързано. Ще позволиш ли на хората, които те четат погрешно, да определят как виждаш себе си? Ще станеш ли толкова фокусиран върху несправедливостта, че да изоставиш характера, който се формира в теб? Йосиф не се нуждаеше да преследва всеки човек, който му беше навредил, за да продължи животът му да се движи. Понякога първото разкриване е осъзнаването, че онзи, който се опита да затвори бъдещето ти, вече не е онзи, който го притежава. Ключът може да е сменил ръцете си отдавна, преди емоциите ти да са настигнали. Много читатели, които дойдоха чувствайки се объркани или уморени от чакане, казаха, че материалът им е помогнал да разберат своя сезон по-ясно, да организират молитвите си или да спрат да тълкуват всяко мълчание като изоставяне. Затова The Call of the Chosen, a 30-day Journey може да послужи като полезен спътник, когато трябва да различиш чакането от подготовката, затварянето от пренасочването и страха от насоката, вместо да реагираш на всеки несигурен момент. За да достъпиш електронната книга, отиди сега в горната част на коментарите и кликни върху връзката в закрепения коментар. Сега се върни към въпроса под натиска. Какво би направил днес, ако не ти трябваше разрешение от човека, който предпочиташе старата ти версия? Не отговаряй с изпълнение. Нека въпросът работи тихо в теб. Човекът, който се опитва да те спре, може да не е очевиден враг. Понякога това е семейна схема, която те е научила да се чувстваш виновен, винаги когато надхвърлиш очакване. Понякога е приятелство, изградено около взаимни рани, където твоето изцеление се чувства като отхвърляне.
Понякога е работна култура, която възнаграждава твоето изтощение и нарича твоите граници липса на ангажираност. Понякога е твоят собствен спомен, повтарящ стар провал всеки път, когато се приближиш до нова възможност. Разкриването на тази неделя може следователно да бъде по-лично, отколкото публично. Може да разпознаеш, че си молил врата да се отвори, докато продължаваш да се подчиняваш на гласа, който ти казва да не докосваш дръжката. Може да чакаш някой друг да одобри живота, който си призован да управляваш. Това разпознаване може да ужили, но не е предназначено да те засрами. Раната става по-лесна за лечение, когато вече не е покрита с религиозен език, принудителен оптимизъм или безкрайни обяснения. Вероятно, поне веднъж си бъркал спешността с важността. Съобщение пристига и тялото ти реагира, преди разсъдителността ти да може да говори. Изискване е рамкирано като спешност и изведнъж се чувстваш отговорен да поправиш онова, което не си счупил. Човек казва, че ако наистина те е грижа, ще отговориш незабавно, ще се съгласиш напълно или ще изоставиш собственото си убеждение. Но любовта не изисква да предаваш всяка граница. Състраданието не е същото като съгласието. Свят живот не се измерва с това колко бързо можеш да бъдеш отдръпнат от мира. Ако останеш тих за момент, може да забележиш, че изискването не е било за любов, а за контрол. Може също да забележиш къде собственият ти страх е сътрудничил с него, защото страхът често предпочита позната клетка пред несигурна свобода. Не се наказвай, че учиш бавно. Просто спреш да наричаш клетката дом, след като разпознаеш решетките. Има причина заглавието да те насочва да останеш в мълчание. Мълчанието те предпазва да не разкриваш местоположението на най-дълбокото си доверие на хора, които са изучавали само реакциите ти. То ти дава време да видиш дали някой отговаря на истината или просто губи достъп до твоята тревожност. Когато вече не бързаш да обясняваш, някои отношения ще станат по-честни. Здрав човек може да попита какво ти е нужно и да уважи отговора ти. Контролиращ човек може да увеличи натиска, да препише историята или да те обвини, че се променяш. Реакцията им няма да ти каже всичко, но ще ти даде информация. Не си призован да разследваш всеки около теб. Поканен си да спреш да игнорираш онова, което собствената ти съвест многократно е поставяла пред теб. Няма добродетел в това да се правиш, че не виждаш. Няма и мъдрост в това да превръщаш всяко неудобно чувство в присъда. Дръж наблюдението нежно, моли се над него. Нека времето разкрие дали моделът остава, след като емоцията се успокои. Най-дълбокото ограничение често започва с изречение, което си поел отдавна. Не можеш да направиш това без нас. Може би изречението никога не е било казано точно така. Може би се е появило чрез подигравка, когато си опитал нещо ново, отдръпване, когато си направил независим избор или обич, която е била предлагана само когато си оставал полезен. С времето се научи да питаш дали растежът ти ще затрудни някой друг, преди да попиташ дали е верен. Научи се да минимизираш призива си, за да не се чувства никой застрашен от него. Научи се да обявяваш плановете си твърде рано, търсейки одобрение, преди смелостта да е озряла. Затова мълчанието може да бъде защитно. То позволява на семето да остане под почвата, докато корените му се развиват далеч от ръцете, които биха могли да го разтревожат. Не трябва да излъчваш всяко движение, за да благослови Бог послушанието ти. Можеш да почиташ хората, без да им предаваш властта, да наложат вето на твоето ставане. В този момент самото разпознаване не е достатъчно. Нуждаеш се от начин да организираш онова, което усещаш, защото объркването може да направи всяко решение да се чувства еднакво опасно. The Call of the Chosen, a 30-day journey предлага практичен път за водено размишление, молитва и разсъдителност,
за да можеш да идентифицираш дали чакаш, биваш подготвян, затваряш цикъл или започваш от начало, след което да обмислиш следващия верен ход, без да позволяваш на паниката да вземе решението вместо теб. Много хора се връщат към този вид материал, когато нов сезон прави старите страхове да говорят силно, и за да достъпиш електронната книга, отиди сега в горната част на коментарите и кликни върху връзката в закрепения коментар. Постави ръка върху сърцето си за момент и попитай какво е изисквал страхът, което мъдростта не е потвърдила. Не трябва да решаваш цялото бъдеще тази вечер. Трябва да станеш честен относно следващия послушен ход. Сега си представи запечатана стая с тесен прозорец високо над пода. Това ще бъде единственият образ, който ще носим през центъра на това послание. Дълго време си стоял в тази стая, вярвайки, че стените са целият свят, защото хората около теб продължаваха да ги описват като защита. Те ти казваха, че външният свят е твърде несигурен, че дарбите ти са твърде крехки, че въпросите ти са опасни и че най-безопасният ти избор е да останеш там, където всеки разбира ролята ти. Но малкият прозорец продължаваше да получава светлина. Не можеше да го достигнеш, но можеше да виждаш достатъчно, за да знаеш, че стаята не е всичко, което има. Светлината не викаше, не принуди вратата да се отвори. Тя просто се връщаше всяка сутрин, показвайки ти, че твоето ограничение не е същото като твоята идентичност. Тази неделя онзи, който иска да те спре, може да бъде разкрит по начина, по който реагира, когато се обърнеш към този прозорец, вместо към техните инструкции. Вътре в тази стая формирането се случваше в скритост. Научи се да слушаш, защото никой не аплодираше търпението ти. Научи се да различаваш преминаваща сянка от стабилната светлина. Научи, че не всяко движение отвъд прозореца е покана да бягаш и не всеки звук в коридора е заплаха. Мълчанието, което някога се чувстваше като наказание, стана място, където сетивата ти се изостриха. Очите ти се адаптираха. Дишането ти се забави. Откри, че свободата започва вътрешно, преди обстоятелствата да се пренаредят външно. Човекът, който се опита да те държи затворен, може да е предполагал, че изолацията ще те накара да забравиш света отвъд стените. Вместо това, скритият сезон те научи да разпознаваш светлината. Онова, което се формира в тайна, не винаги може да бъде разбрано от онези, които виждат само крайното движение. Не презирай времето, когато никой не можеше да измери твоя прогрес. Стаята не беше доказателство, че Бог те е изоставил. Това беше мястото, където визията ти стана достоверна. Тогава се появи противопоставяне. Глас в коридора извика името ти и ти припомни всяка причина да стоиш далеч от прозореца. Той каза, че си неблагодарен, нестабилен, нетърпелив или самонадеян. Той обеща, че ако стъпиш в по-широк живот, ще загубиш хората, които са ти правили компания вътре в стаята. Той използва познати страхове, защото познатите страхове са ефективни. Но гласът не можеше да премахне светлината. Той можеше само да се опита да те накара да се съмняваш в онова, което светлината ти беше показала. Ето как често работи ограничението. То не унищожава желанието ти, то обгражда желанието ти със срам, докато не го изоставиш доброволно. Трябва да се научиш да разпознаваш разликата между истинско предупреждение и репетирано обвинение. Предупреждението носи яснота и отговорност. Обвинението те оставя да се въртиш в същата вина, без конструктивен път напред. Докато оставаш тих, гласът може да стане по-силен, но силата на звука не е авторитет. Движението започва с малко решение вътре в стаята. Не трябва да разбиваш стената с голи ръце, не трябва да доказваш смелостта си, като създаваш ненужен конфликт в коридора. Може просто да станеш, да вървиш към прозореца и да откажеш да се обърнеш. Може да спреш да питаш дали светлината има разрешение да влезе.
Може да събереш онова, което ти е нужно, да направиш мъдър план, да потърсиш доверен съвет и да направиш една стъпка, която е в съгласие с истината. Човекът, който иска да те спре, може да очаква драматичен бунт, защото драмата може да бъде критикувана и използвана срещу теб. Тихото послушание е по-трудно за контрол. То не се нуждае от публично обявление, то не се нуждае от отмъщение. То просто продължава да се движи към онова, което е честно. Твоето движение може да изглежда малко за другите, но една стъпка към свободата все пак е стъпка далеч от плен. Разпознаването идва, когато разбереш, че стаята никога не е имала последната дума. Прозорецът не беше фантазия. Той беше доказателство, че възприятието ти е оцеляло след ограничението. Не си длъжен да мразиш стаята, да отричаш онова, което те е научила, или да се правиш, че стените не са те наранили. Можеш да признаеш сезона и все пак да оставиш ограниченията му зад себе си. Можеш да простиш на хората, без да връщаш живота си под техния контрол. Можеш да бъдеш благодарен за онова, което си научил, без да оставаш верен на онова, което те е умалило. Тази неделя разкриването може да не дойде чрез драматично сблъскване. То може да дойде, когато забележиш, че човекът, който някога определяше настроението ти, вече няма същия достъп. То може да дойде, когато разочарованието им вече не звучи като божествено указание. То може да дойде, когато осъзнаеш, че мълчанието не крие твоята истина. То позволява на твоята истина да стане достатъчно силна, за да стои без постоянна защита. Ти си все още ти, когато никой не аплодира твоите граници. Ти си все още избран за послушание, когато познат човек не разбира решението ти. Ти си все още държан от Бога, когато врата се затваря, защото си отказал да влезеш чрез манипулация. Не измервай духовното си състояние по количеството съпротива около теб. Съпротивата може да означава, че една стара договорка губи хватката си, но може и просто да означава, че промяната е трудна. И в двата случая твоята задача не е да прославяш противопоставянето. Твоята задача е да останеш честен, смирен и буден. Нека мълчанието ти бъде чисто, а не наказателно. Нека дистанцията ти бъде мъдра, а не отмъстителна. Нека думите ти, когато дойдат, да бъдат по-малко и по-истински. Не трябва да ставаш недостъпен, за да станеш свободен. Трябва да станеш управляван от убеждение, а не от страха от реакцията на някой друг. Една практика за този сезон е да създадеш тих интервал, преди да отговориш на всяко съобщение или искане, което поражда незабавен натиск. През този интервал забележи фактите, без да ги украсяваш, назови емоцията, без да се подчиняваш на нея и попитай дали отговорът, който подготвяш, ще създаде мир или просто ще отложи конфликта. Ако трябва да отговориш, отговори просто. Ако ти трябва повече време, кажи го, без да предлагаш дълга защита. Ти тренираш духа си да отговаря от разсъдителност вместо от рефлекс. Тази практика няма да направи всяка връзка удобна, но ще направи вътрешния ти живот по-истински. Човекът, който е зависел от мигновената ти реакция, може да нарече тази промяна егоистична. Нека обвинението премине през стаята, без да стане твоя идентичност. Тихо не означава, че нямаш какво да кажеш. То означава, че избираш кой глас да следваш. Втора практика е да отделиш онова, което принадлежи на твоята отговорност, от онова, което принадлежи на разочарованието на друг човек. Можеш да поемеш отговорност за тона си, обещанията си, финансите си, ангажиментите си и последствията от изборите си. Не можеш да поемеш отговорност за това, че някой друг отказва да приеме твоята зрялост. Не можеш да носиш емоционалната цена на всеки човек, който е предпочитал твоята зависимост. Напиши разликата ясно в ума си, дори ако никога не я поставиш на хартия. Попитай, какво е мое да поправя и какво е тяхно да обработят. Този въпрос може да те предпази от това да се извиняваш за послушание или да носиш вина, която е била поставена върху теб, за да те държи достъпен.
Бог не изисква от теб да управляваш всяка реакция, за да вървиш в любов. Понякога любовта става по-здрава, когато наистината е позволено да създаде дистанция. Може все още да се чувстваш уплашен, когато правиш следващата стъпка. Смелостта не е липсата на треперене. Тя е решението да не позволиш на треперенето да стане твой командир. Тялото помни места, където е било наказвано за това, че е честно. Гърлото ти може да се стегне преди да говориш. Ръцете ти може да станат студени преди да поставиш граница. Мислите ти може да предсказват отхвърляне, преди нещо да се е случило. Посрещни тези усещания с търпение. Дишай, моли се, искай мъдрост. Не се срамувай, че имаш нервна система, оформена от трудни преживявания, но не третирай и всяко усещане като пророчество. Страхът може да присъства, докато се движиш в правилната посока. Мирът може да дойде след послушанието, а не преди него. Тази неделя онзи, който иска да те спре, може да бъде разкрит не защото не чувстваш никакъв страх, а защото спираш да вземаш решения единствено, за да го избегнеш. Има тихо достоинство в това да позволяваш на хората да се разкриват, без да им помагаш да конструират разкриването. Не трябва да примамваш никого да покаже мотивите си. Не трябва да ги изпитваш, провокираш или хващаш в капан. Просто спри да предлагаш най-дълбоките си уязвимости на онези, които многократно са ги използвали срещу теб. Спри да спориш с версия на теб, която съществува само в тяхната история. Спри да им подаваш нови доказателства всеки път, когато те обвиняват, че се променяш. Твоята последователност ще говори с времето. Ако някой трябва да те държи объркан, за да те държи близо, тогава яснотата ще се чувства като предателство за тях. Нека това чувство принадлежи на тях. Можеш да скърбиш за връзката, която си се надявал, докато приемаш връзката, която съществува. Можеш да се молиш за човек, без да позволяваш неговите модели да управляват бъдещето ти. Мълчанието ти дава място да тъгуваш, без да се връщаш на мястото, което те е наранило. Ето защо неделята ти може да се чувства различно, дори ако външната сцена изглежда същата. Стаята може все още да има същите стени, същите гласове, същите недовършени въпроси, но ти вече не я гледаш със същото съгласие. Видял си прозореца, усетил си светлината, разпознал си гласа, който нарича ограничението безопасност. Сега можеш да избираш различно, без да изискваш всеки да разбере. Разкриването не е просто за това, кой се е опитвал да те ограничи. То е за това какво техният натиск е разкрил в теб. Копнежа да живееш честно, умората от изпълняване на малкост, желанието да се подчиняваш без страх и тихата сигурност, че животът ти не може да остане организиран около несигурността на друг човек. Ти не бягаш от отговорност, ти се връщаш към нея. Твоят живот, твоите дарби, твоят мир и твоята връзка с Бога изискват управление, а не предаване на контрол. Разрешено ти е да се движиш бавно, и все пак да се движиш. Разрешено ти е да бъдеш внимателен и все пак да бъдеш смел. Разрешено ти е да напуснеш модел, без да обясняваш всеки детайл на хората, които са се възползвали от него. Разрешено ти е да защитаваш вниманието си, докато държиш сърцето си свободно от омраза. Свободата пред теб не е покана да станеш арогантен, тя е покана да станеш цял. Ако трябва да говориш, говори с чисти ръце. Ако трябва да напуснеш, напусни, без да създаваш нов затвор чрез горчивина. Ако трябва да чакаш, чакай с отворени очи. Заглавието те призовава да останеш тих, защото има моменти, когато твоето въздържание става форма на защита за бъдещето, което Бог оформя в теб. Нека скритите мотиви загубят аудиторията си. Нека обвиненията загубят ехото си. Нека послушанието ти стане по-важно от репутацията ти. Ако това послание е достигнало място в теб, което е било трудно за назоваване, нека мисълта се утаи, без да принуждаваш незабавно заключение. Може би човекът, който иска да те спре, не е някой, с когото трябва да се сблъскаш днес.
Може би първата промяна е вътрешна. Спираш да тълкуваш техния дискомфорт като заповед, спираш да бъркаш техния страх с твоята съдба и спираш да наричаш собствената си яснота предателство. Светлината през прозореца е все още там. Може все още да не знаеш как изглежда целият път, но знаеш достатъчно, за да спреш да ходиш в кръгове. Знаеш, че мълчанието може да защитава разсъдителността. Знаеш, че истината не се нуждае от паника, за да остане истинска. Знаеш, че един верен ход може да бъде тих, обикновен и все пак решителен. Онова, което се разкрива, може да е точно нещо, което трябва да освободиш, за да се движиш с по-устойчиво сърце. Светът често те учи да обявяваш победа, преди да си научил как да я носиш. Но Бог може да те научи на друг начин. Той може да те научи да оставиш корените да се задълбочат, преди клоните да бъдат показани, да оставиш убеждението да озрее, преди да стане реч, и да оставиш мира да стане реален, преди да стане видим. Не трябва да убеждаваш всеки, че се променяш. Твоят живот в крайна сметка ще покаже онова, което устата ти никога не би могла да докаже. Хората, които са предназначени да вървят с теб, няма да изискват от теб да останеш ранен, за да се чувстват сигурни. Хората, които са обичали само твоето ограничение, може да се оттеглят, когато спреш да се извиняваш за растеж. Тази загуба може да боли, но болката не винаги е наказание. Понякога болката е звукът на една стара привързаност, която се разхлабва. Остань нежен със себе си, докато това се случва. Няма нужда да превръщаш тази неделя в ден на подозрение. Нека бъде ден на трезво разпознаване. Забележи кой почита съвестта ти. Забележи кой те притиска да я предадеш. Забележи кои разговори те оставят по-истински и кои изискват да станеш по-малък, за да запазиш мира. Забележи около какво са се въртели молитвите ти. Забележи къде си искал потвърждение, докато игнорираш онова, което вече е станало ясно. Отговорът може да не дойде като драматичен знак. Може да дойде като силата да спреш да повтаряш едно изречение, едно извинение, един компромис или едно обяснение. Когато оставаш тих, ти не изоставяш хората около теб. Ти отказваш да изоставиш човека, в който Бог те учи да се превърнеш. И ако някой ти е дошъл на ум, докато слушаше това, помни, че грижата ти за него не изисква да се върнеш в плен. Можеш да обичаш някой и все пак да откажеш неговия контрол. Можеш да благословиш някой и все пак да затвориш вратата за разрушителен модел. Можеш да им пожелаеш изцеление и все пак да защитиш собственото си изцеление. Най-зрелият отговор понякога не е сблъсък, а вярна промяна в достъпа. Давай по-малко обяснения. Дръж ангажиментите си ясни. Търси съвет от някой, който не печели от твоето объркване. После позволи на последствията да разкрият онова, което аргументите никога не биха могли. Мълчанието не е оръжие в ръката ти. То е подслон, където мотивите ти могат да бъдат пречистени преди да действаш. Има и предупреждение тук за онази част от теб, която иска незабавно оправдание. Внимание, трябва да се подготвиш. Сега, подготвих ексклузивен материал за тези, които чувстват, че са избрани за нещо по-голямо, но живеят заобиколени от шум, разсейвания и умствено претоварване. Това е 30-дневно пътешествие, което ще преобрази живота ти. Ръководен път, за да защитиш ума си и да се подготвиш за това, което идва, с ежедневни практики за фокус, граници и дисциплина. Спри да преговаряш с шума. Научи се да разпознаваш разсейванията преди да те контролират и укрепи ума си. Достъпно и в потапяща аудиоверсия. Над 10 000 читатели вече преобразиха живота си чрез 30-дневното пътешествие. Хиляди хора вече започнаха тази трансформация. Хора като теб, които бяха уморени да живеят в мъгла. Обикновени хора, които решиха да спрат, да приемат менталния хаос. Възползвай се от тази оферта с ограничено време само този месец. Достъп и линка си точно отдолу в горната част на коментарите.